Повече от интересен развой на двубоя на Естадио до Драгао. Дуспа за гостите. Дали нарушението бе в наказателното? Да, 100% нарушение имаше в наказателното поле. Имбюла е играча, който фаулира Рибалка. Няма две мнения по въпроса, че тук трябваше да бъде отсъден 11 метров наказателен удар. Зад топката е Ярмоленко. Футболиста с номер 10 очаква съдийския сигнал и се засилва. Стреля право в центъра на вратата. И тимът на Серхий Ребров повежда. В виртуалното класиране Порто и Челси имат по 10 точки. Динамо Киев е с 8. Нещо, което прави много завързана ситуацията в групата преди последните двубои след 2 седмици. Естествено, тук може да бъде избегната загуба от Порто при положение, че тимът на Холен Лопетеги изравни резултата или пък направи пълен обрат. Превъзходството по всичко личи, че е на страната на Динамо Киев в срещата до момента. Цели 8 шута са отправили футболистите на Ребров. Огромна крачка към победата в Португалия. Втори гол на Естадио до Драгао след груба грешка в средата на терена. Топката е овладяна от Гонсалес. Той напредва. Имбюла не може да го спре. Касиас протяга ръка, но не успява пък да спре пътя на топката към неговата мрежа. 2-0 за тима на Серхий Ребров. Тук може да се каже, че Икер Касиас не се намеси по най-добрия начин. Естествено, това важи и за защитата пред него. Как само бе изпреварен от голмайстора Гонсалес. Данило. И така, ситуацията в групата на Порто и Динамо Киев е следната. Порто и Челси с по 10 точки. Динамо Киев с 8. Естествено, при положение, че резултатите се запазят така до края на двубоите.